Здравейте! В това видео мисля да ви покажа как да довършим, почти да довършим гювеча. Първо ще му направим ретуш на дъното. Виждате как съм го забил да съхне. Вчера го изработих. Днеска ще го довършим до някъде. Целта на това забиване е отгоре гювеча, горната част, горната половина да дръпне, да се повтвърди, а отдолу да е достатъчно мек, за да продължим работа по него. Все още гювеча не е отрязано от диска, затова взимаме пилта и го режем. Рязането го правим като притискаме с двата палеца, за да се отреже максимално ниско и да върви по диска, за да е равномерен, да ни е наклонен. Така, ето гювеча ни е отрязан. Така. Идваме към гранчарското колело. Обърнете внимание, че повечето гранчарски колелета имат улии, които можем да ги използваме, за да нагласим гювеча в средата на... Това става по този начин, само ще ви покажа. Обръща се гювеча и се наглася, като следваме линиите, за да е точно в центъра. За да ни бяга, можем с няколко парченца глина да го притиснем, за да е точно в центъра, да ни бяга гювеча. Но аз съм си купил една друга джажа, да го наречем. Китайска е, но върши работа, която ще ми служи сега точно за тази цел. Да не си играе да го... И сега ще ви покажа. Ето, за това става въпрос. Слага се на диска. Това е като челюстите на струга, да го наречем. Въртейки, тези челюсти се движат и гювеча ще го нагласим точно в центъра на кръга. Така. Ето. Обръщаме го. Така. Наблюдаваме дали навсякъде е плътно. Мисля, че е добре. Пускаме. Ето виждате как се върти средата. Сега ще направим ретуш на дъното. За ретуша използваме най-различни инструменти. Да видим кой ще ми е най-подходящ. Примерно този може да свърши някаква работа. Пускаме на средни обороти и първо отнемаме отстрани излишната глина. Целта е дъното ни да е точно в центъра. Така. До тук е добре. Нормално е при работата да има малко неравности, които ще ги загладим с гъбичката. Ретуша, който ще направя е съвсем прост. Нали? Но все пак аз работя моите изделия за продаване и целта ми е, когато клиента дойде, всичко да е перфектно. Виждате как вече дъното ни е перфектно в средата. Става леко като столче. Ето така. Да вземем
пооформим още малко. Добре. Виждате, че глината е достатъчно мека, за да се работи без проблеми. Това беше и целта на завиването с найлон. Както се шегува един мой приятел, найлона е измислен за гранчарите. Забравих да ви кажа в предишното видео, че за да съхраним глината да не съхне, когато е в пластично състояние, трябва задължително да бъде в найлон, и то някакъв да е найлон, а дебел плътен найлон. Така може да издържи много дълго време глината, без да изсъхне. Така, тук е добре. Тук гравюрата, която бях направил преди вид, леко се замаза, но ние ще я повторим, за да стои добре. Така. Сега ще му направим да стои по-така, по-интересно. Дъното ще го направим на кръгове. Така. Нещо такова. И заглаждаме с гъбичката. По същия начин, както сега ви показвам, ако правим столче, примерно на чаша, тя се прави по същия начин, само че няма да правим кръгове, ще издълбаем цялата вътрешна част, за да се получи столчето на чашката. Не ми харесват особено кръговете, затова ще ги повторим. Може би трябва да станат малко по-големи. Ето. Махаме излишното. Така. И пак. Мисля, че е достатъчно. Виждате как изглежда в момента. Толкова по работата по дъното на гювеча. Следващата стъпка е да му сложим дръжки, но това ще е в следващото видео. Сега трябва да обърнем внимание на капака, който сме правили вчера. Но това
ще стане в следващото кратко видео. За сега чао! Следващото видео ще е за довършването на капака.